Здравейте, аз съм Соня Янкова и днес с Code Fashion TV сме на Beauty Around the World, един ивент, който е организиран от Selena S и ще ви пренесем в Италия. Така че останете с нас! С нас е Елена Стефанова, която е маркетинг директор на Selena S и днес ще ни разкаже за чудесното събитие Beauty Around the World. Здравейте! Ами Beauty Around the World е нашия бюти фестивал, който създадохме по повод откриването на нашата нова сграда, нашия шоурум, академия, логистика, всичко. И го направихме всъщност да обиколиме красотата из целия свят, като минахме вече през Франция с френския ни бранд Balmain, през Испания с френския ни бранд Montibello и сега сме в Италия с италианския ни бранд Farmavita. Любимата Италия на всеки. Какво ще може да видят днес посетителите, гостите, известните инфлуенсъри, с какво ще може да се запознаят? Ами днес представяме освен италианската ни седмица и Farmavita като един от първите ни брандове в портфолиото, но и тяхната обновена стайлинг серия, която е с изцяло нова визия, с изцяло чисти продукти, също и те се ориентираха към веган продуктите и съдържат изключително много хиалуронова киселина, която подмладява косата. И всъщност днес всичките ни гости инфлуенсъри имат специална терапия и стайлинг с новата ни стайлинг серия. Благодаря. Аз е Александра Гърдева, към която имам доста специални въпроси. Алекс, първият ми въпрос към теб е, кое е по-важно в женската красота? Вътрешната красота или външната красота? Здравей, Сонче! Смятам, че и двете красоти са изключително важни за една жена. Ако си само вътрешно красив и не се грижиш достатъчно за външната, няма баланс, така че и двете красоти за една жена са изключително важни или само да се грижиш за външната и да не храниш вътрешната, също не е както трябва. Трябва да има баланс. Добре, а какво е според тебе основното качество, което трябва да има всяка една дама спрямо теб? Много по въпрос. Смятам, че качеството, което много би помогнало на всяка дама, е да бъде естествена. Това е нещо, което изключително много я доближава до хората. Това е нещо, което прави връзка с дори с другия пол, с всички хора. Естествеността, усмивката. Да, усмивката е най-важна. Благодаря ти много за отговорите. С нас е Лиляна Ангелова, Beauty Lifestyle Influencer, която ще сподели с нашите зрители какъв е твоят хак за красива коса, красиво лице. Здравейте! Моите хагове са много. Истината е, че добрата козметика, както за коса, така и за кожа, е изключително важна. Винаги се доверявам на доказани и изпитани марки във времето и естествено кожата и косата са ми перфектни. Благодаря. Следващия въпрос, който имам към теб е, какво е твоето тайно женско оръжие? Пия много вода, спя по 8 часа и винаги използвам качествени продукти, залагам повече и на натурални. Естествено, не може да са само натурални продуктите, но гледам предимно, обърната съм към природата.
това италианско събитие, организирано от Селена Ес, срещнах Панчо Димитриев, който ще сподели с нашите зрители неговия бюти хак, с какво поддържа косата си. Здравейте, с какво поддържам косата ми? Знаете ли, тъй като имам дерматити, много често си мия косата основно с бебешки продукти, след това я стилизирам с най-високите брандове. Тук вече може да споменем Фармавита, даже имам един гел, който за стилизиране. След малко ще направим косата като втори вариант с този Амаро гел. Иначе наблягам и на Balmain Hair Couture, знаете го това от моят инстаграм. Това са моите бюти хакове, така да кажем. В седмицата на Италия, коя е твоята любима дестинация в Италия и свързваш ли я с конкретен продукт, например? Защото има доста известни италиански брандове. Да, Италия, когато сме за Италия, август месец, част от летната ми почивка ще бъде в Амалфи Коуст, Позитано, Капри. Това са ми моите любими дестинации. Наблягам на Амалфи Коуст, така че там вече ще направим доста интересни неща пак с Елена ЕС и ще ви ги покажем директно от Позитано. Благодаря.